Това е знак на смирение и поклонение. И когато той се поклони дълбоко в себе си пред царя, в Марк 10 глава 49 стих, тогава Исус се спря и каза: повикайте го. Повикаха слепеца и му казаха: дерзай, стани, викате. И той направи нещо невероятно. Слепият човек направи нещо, което символизира днес да отхвърлиш неща от себе си. И той си хвърли дрехата, скочи и дойде при Исус. Исус заговори и му каза: какво искаш да направя за тебе? Когато си изправен пред предизвикателството, ти трябва да решиш какво искаш. Слепецът му отговори: учител, да погледна. Исус каза: иди си, твоята вяра ти изцели. Време е църквата да прогледне. Време е Божия народ да прогледне. Време е нещо да се отърси от тебе. Нещо е време да изхвърлиш от себе си. Време е нещо да направиш за себе си. Време е църквата да направи нещо за себе си. Време е Божият народ да се изправи. Време е Божият народ да се надигне. Време е Божият народ да прогледне. Защото и днес Исус стои пред тебе и вижда пред твоето поклонение. И днес Неговото слово е към тебе. Какво искаш да направя за тебе? Какво искаш от мене? Кажи му това, което искаш. Знаете ли в какво време стоиме? Стоиме в време, в което всички ние трябва да отворим очите си. Защото и днес Исус вика към тебе. И днес Исус вика към тебе. Какво да направя за тебе? Какво да направя за тебе? Имаш ли готов отговор? Имаш ли готов отговор? Исус и днес те пита: какво да направя за тебе? И знаете ли какво? Както Давид се молил, по същия начин искам да се моля аз. Господи, сърцето ми да бъде винаги чисто пред Тебе. И духът Ти винаги да се обновява. Винаги духът Ти да се обновява вътре в мене. Защото когато не се обновява духът в Тебе, когато сърцето ти е закоравяло, ти не можеш да видиш пътя пред себе си. Исус казва: аз съм пътя. Аз съм истината и аз съм живота. Време е да си отворим очите и да видим Христос застанал пред нас с думите: какво да направя за теб. Вярвам, че всеки един на това място има готов отговор. Вярвам, че всеки един на това място има готов отговор. И когато призивът е към тебе е: какво да направя за теб, ти да му кажеш. Нима Бог не е знаел, че този слепец има нужда да прогледне. Нима Бог не знае твоята нужда. Нима Бог не знае проблема ти. Нима Бог не знае дигата, в която се пада. Нима Бог не знае болката, страданието ти.
неприятностите ти. Той ги знае. Но има сила в думата ти. Има сила в думата ти. И когато слепецът каза да погледна, тогава Исус му каза: иди си, твоята вяра ти изцели. Идваме на това място с очакване. Очакването ми е да се срещна с Царя. Очакването ми е да преживея Неговото присъствие. Очакването ми е да дойда тук и да чуя думата, какво да направя за тебе. И аз да се обърна и да му кажа: тата, искам сърцето ми да бъде чисто. Искам сърцето ми да бъде чисто. Духът ти винаги да се обновява в мене и лицето ти винаги да се надига. Ако си готов, затвори очи, издигни ръце. Затвори очи, издигни ръце. И нека се фокусираме към Неговото присъствие. Шика пренда лорде кира мандос. Шира ракиас. Йога мандо кира андана рабаса. Тате, и днес сме тук на това място. О, Татко, тук сме заради Тебе, Исус. Татко, тук сме, защото, Господи, имаме нужда от Тебе. О, Отче, ние Те молиме, смили се над нас. Татко, молиме Те, смили се над живота ни. Сине Давидов, смили се над нас. И покажи Твоята милост. Извини словата си в нас. Всеки един на това място, Татко, има нужда от Тебе. Всеки един на това място, Татко, нуждаеме се от Тебе. Нуждаеме се от Твоето присъствие. Нуждаеме се от Твоето лице, издигнато на живота ни. О, в името на Исус, о, Господи, това място искаме да бъде пълно с Тебе. О, това място да бъде място на Твоята слава. Това място да бъде пълно с Твоя дух. О, небесни ангели, да дойдат на това място, да воюват за живота ни. О, Татко, изпращай Слово, което да ни изцелява. Изпращай Слово, което да ни възстановява. О, животът ни да говори за Тебе. Животът ни да разгласява славата Ти. Благодарим Ти, Исус. Благодарим Ти, Исус. О, благодарим Ти за Твоето присъствие на това място. Благодарим Ти, Господи Боже. Зарадвай сърцето ми. Зарадвай сърцето ми. Зарадвай сърцето ми. О, Господи, искаме да се радваме в Тебе. Искаме да се радваме в Тебе, Исус. Боже, благодарим Ти, Татко. Може ли да му дадем слава? Може ли да му дадем слава? Ръкопляскай, ръкопляскай. О, дай му хвала тази вечер. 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 Обърни се отляво, отдясно на човеките. Кажи: ние ще хвалим Бога. Кажи го: ние ще хвалим Бога. С цяло сърце, с цяла душа, с
Всички заедно да изпееме. Аз и моя дом. Аз и моя дом. Може ли всички заедно? Хайде, кажи го. Хайде, кажи го. Аз и моя дом ще служим само на те. Хайде, кажи го. Високо. Аз и моя дом ще служим на те. Аз и моя дом ще служим на те. Аз и моя дом ще служим само на те. Само църквата и пеем слава. И пеем слава. Кажи го. Хайде, стигни го, стигни го. Аз и моя дом ще служим на Бога. Продължаваме да го хвалим. Ната те хваля и на планината ще хваля обе, що се съмнява. Когато война се задава, палатите залива брега. Докато жизнь
Обърни се отляво надясно на човека до себе си и му кажи: хвали Господа за това си роден. Само един човек не го е казал и аз видях кой е. И заради него хайде всички заедно. Хвали Господа, защото за това си роден. Сега всички го казахте. Алелуя. Хайде продължаваме. Господине, Господине, Тебе бяха и домината. Господине, Господине, събуди се и отвори се. Господине, Господине, Тебе бяха и домината. Господине, Господине, събуди се.
Господ идва, Той наближава, буквално тропа на вратата ни, буквално хлопа на вратата ни, буквално Той хлопа на вратата ни. И когато Той хлопа на вратата ни, ще му отвориш ли? Ще отвориш ли вратата на Господа? Ще отвориш ли вратата на Господа? И казва този, който отвори, ще вляза и ще вечерям с Него и Той с мен. Искам ли да вечеряме с Него? Колко от вас знаят на какво е символ и преобраз вечерята? Вечерята се състои между семейство. Вечерята се състои между любими хора. Вечерята се състои от хора, които имат връзка помежду си. Вечерята е нещо интимно. Вечерята е нещо свято. Вечерята е нещо свръхестествено. Вечерята е нещо свръхестествено. Позволи на Бог да влезне в живота ти. Позволи на Бог да влезне в дома ти. Позволи на Бог да влезне в семейството ти. И да спре да вика. Защото когато влезне, Той няма да има нужда да вика. Понеже казва Словото, Той хлопа на вратата и вика. В момента, в който Той започне да вика, това означава, че вътре в самия дом има хаос. И поради тази причина никой не чува хлопането. Никой не чува хлопането. Но когато започне да вика, тогава започва да се чува. Буквално Исус и днес вика към нас. Буквално днес Исус вика към живота ти. Ще му отвориш ли вратата към твоето сърце? Ще му отвориш ли вратата към твоя дом, към твоето семейство? Затвори очи, издигни ръце и се фокусирай към нежното хлопане. Фокусирай се към нежното хлопане. И Той казва, отвори ми. Отвори ми. Затвори очи, издигни ръце и просто се потопи. Отваряме сърцето си за Тебе. Отваряме домовете си за Тебе. Отваряме семейството си за Тебе. О, Татко, искаме да чуваме нежният глас. Ние не искаме да чуваме викове, караници, грезници. Искаме да чуваме нежният Ти глас. Затова, Господи, Те молиме, нека Твоят мир да царува в сърцето ни, в дома ни, в семейството ни, да царува Твоя божествен мир, който, Господи, никой ум не може да схване. Татко, движи се в живота ни. Изпълни живота ни с Твоят мир. О, защото когато сме в мир, тогава чуваме нежния Ти глас. Тогава чуваме нежните думи, с които Ти ни говориш. Татко, нека да влезнем в един мир. Нека влезнем в тишина. О, чрез поклонението, Господи Боже. Ние искаме да предизвикаме онази тишина, която беше в горницата. Онази тишина, която беше в горницата, Исус. Твоята любов достига небесата над мен. С Твоята праведност тя изгрява в моя ден. Милостива е, преплътва от века до века. Толкова
Твоята любов, Твоята любов достига небесата над мен. Своята праведност тя изгрява в моя век. Милостива е Твоята от века до века. Толкова досегна не отпада тя, не отпада любовта. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, издигам Твоето име. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, издигам Твоето име. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи. Твоята любов достига небесата над мен. С Твоята праведност тя изгрява моя ден. Милостива е препътва от века до века. Толкова досегна не отпада тя, не отпада любовта. Хваля те, Може да се справим. обичам Хайде, хора, нека да се справим. Нека да почетем. превъзвишавам те, Издигаме се. издигам Моли го. Твоето име. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи. Хайде, кажи го. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, издигам Твоето име. Хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи.
Ти ме обичаш, ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Хайде, кажи го, ти ме обичаш. Ти ме обичаш, Кажи го. ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го доказа там на кръста. Хваля те. Хваля те, хваля те, хваля те. Хайде, църкво, издигни го с високо. Хваля те, хваля те. Хваля те, хваля те.
заповядам на всяка тъмна сила да се отдръпне, да си тръгне, да се махне в името на Исус. Всяка опозиция да бъде свалена. Проби по духа. Искаме проби по духовния свят. Родени сме да събаряме, родени сме да изкореняваме, родени сме да побеждаваме. И искаме правото ни, искаме правото ни да живеем в царството. Правото ни да живеем в царството. Правото ни да живеем в свобода. Правото ни да живеем в радост. Искаме правото ни да живеем като царски синове и дъщери. Повече от всичко Ти го направи, благодаря Ти. Хайде, църкво, кажи го, кажи го. Ти ме обичаш, Ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го доказа там на кръста. Направено е за тебе. Хваля Те, Направено е. Направено е. Направено е. Взимаме направеното. Взимаме с вяра направеното. Взимаме с вяра проглеждането, да видиме в духа. О, искаме отваряне на духовни очи. Шика панталордес. Направено е за нас. Направено е за нас. Направено е за нас. Тихо в този час сега, хваля Тебе, Господи, пея, свят, свят е Господ. И славата му изпълни цялата земя. Тихо в моето сърце, с тази песен на хвала, пея, свят, свят е Господ. Хайде, кажете го всички. Тихо в този час сега, хваля Тебе, Господи, пея, Затвори очи, вдигни ръце свят е Господ. и се поклани заедно с нас. Тихо в моето сърце, с тази песен на хвала, пея, свят, свят е Господ. И във всеки мой ден, коленичам пред Тебе.
Господи, Ти да употребиш, Боже мой, Твоят служител. Вложи ми всичките думи, които искаш, Боже мой, да бъдат казани за нас. Широко отваряме сърцето си за Тебе и за Твоето Слово и почитаме Твоят служител на това място. И казваме, Татко, нека Твоето Слово да оперира в нас. Да изцелява, да възстановява и да променя живота ни. Татко, готови сме. Готови сме. Готови сме да Те чуеме. Готови сме да Те приемеме. Готови сме за всичко, което ни казваш. Да казваме, ще казваме. Готови сме, Господи, за всичко, Боже мой, което Ти ни поправляваш. И там, където Ти ни изпращаш, да отидеме. Господи, благодарим Ти. Господи, благодарим Ти. Нека му дадеме сон. Нека ръкопляскаме деца. Алилуя. Заповядайте. Може да седнете. Кажи на човека до себе си, аз съм готов да чуя Словото. Готов съм да бъда получаван. Само трима ли са готови? Само трима ли са готови? Хайде кажи го по-смело. Готов съм да бъда получаван. В Божието Слово. Халелуя. Заповядай, брат ми. Господ Бог да те благославя. Нека дадем слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога, Бог да ви благослови и нека Неговата благодат наистина да почива върху всеки един от нас. Бих искал наистина сърцата да продължат да ни бъдат така отворени. Наистина поклонението ние усетихме Божието присъствие и Божия Дух, който се движеше и ни докозваше с Неговата любов. И така много нежно аз усетих, че Той ни поправлява, докосва и ни казва, че Той иска да ни трансформира, да ни променя по един много така, как да кажа, един внимателен начин, който наистина да може Той да оперира в нас, в нашите сърца.
Затова Божието Слово казва, че нашето сърце е една почва. Почва за Божието Слово. И ние трябва да позволим тези семена, които се сеят чрез Божието Слово, наистина ние да позволим това Слово да дава плод в живота ни. Така, докато се покланяхме, така много силно усетих в духа това Слово, което е в Деяния на апостоли 4:12, ако не се лъжа. И там казва, че няма друго име под небето, дадено между човеците, чрез което може да има спасение. И когато в един момент Исус имаше много ученици и те казаха, трудно е това учение, кой може да го живее, кой може да яде и да пие плътта на Исус Христос. И той се обърна към Петър и каза, и вие ли ще ме оставите? Но Петър какво казва? Господи, къде да отидем? Само при Тебе, каза, има думи на вечен живот. Така че ние днес може да изберем да отидем на много други места. Може да изберем да отидем да се наслаждава плътта ни, да задоволяваме всички нейни прищевки и да догаждаме на всичко това, което тя говори. Но Бог казва, че само при Господа има думи на вечен живот. И няма друго име, казва, чрез което може да има спасение на човека. Имаше един момент, в който ми беше трудно да поставя Бог на първо място в живота си. И си казвах, жена си я виждам, децата си ги виждам, много ги обичам, готов съм всичко да направя за тях. И как да поставя един Бог, който не го виждам, на първо място в живота си. И в един момент Бог ми даде това откровение, тази картина. И една сутрин ми говори, добре, къде са твоите деца в момента? И аз казах, на училище са. Добре, ако стане нещо с тях, ти можеш ли да направиш нещо за тях, да им помогнеш в този момент от това разстояние или където и да си, ти може ли да бъдеш 24 часа в контрол на техния живот? И аз казах, не мога. Тогава Святия Дух каза, аз мога да направя това нещо. И аз тогава разбрах, че трябва да ги предам в Божията ръка. Трябва да предам семейството си, децата си и да поставя Господ наистина на първо място в моя живот. Така както видяхме, че Авраам предаде Исак в ръцете на Господа, макар да не беше извършил това нещо, за което Бог му беше казал, но той вътрешно в духа си го извършил вече. Така че ние виждаме, че когато предаваме нещата на Бога, Той не е този, който да ни ги отнема, не е този, който да ни лиши от любимите ни неща, но Той иска да ги запази, да ги благославя в живота ни. Затова винаги, когато ни се свиди нещо да предадем на Бога, било семейство, било неща, които обичаме, било финанси, няма как да бъдат благословени от Господа. Няма как те да работят под благословията на Господа. Затова трябва, поне на мен ми трябваше за някои неща време Бог да работи с мен, за да може да ме освободи от тези неща. За да може да промени умът ми, да може да направи така, че да започна да мисля чрез Божието Слово. Защото Божието Слово казва, че плътта нищо не ползва. Духът е този, който дава живота. Казва, роденото от плътта е плът, но роденото от духа е дух. Моята майка и моят баща са ме родили от мъжка поход, казва Словото, и от женска поход. Но Божия дух е този, който ме ражда и новоражда по един духовен начин. Той ражда едно ново духовно естество в тебе. Затова той обясняваше Исус на Никодим, ако не се родиш отгоре, не може да наследиш небесното царство. Ако ти си останеш в плътта,
ако ти си останеш роден от женска поход и от мъжка поход, ти няма как да бъдеш новороден, да изгражда своя плод в нашия живот. Ние сами по себе си не можем да имаме тази любов, тази кротост, тази вярност, това себеобознание, благост, милост и така нататък. Всичко това, което изгражда Святия Дух в нас. Той е готов да го направи, когато има съдействие от нашата страна. Когато ние се отречем от нашето старо естество и когато ние поискаме Господ да ни роди духовно чрез Словото на Бога. Затова днес бих искал да разгледаме едно слово в Матея, 7 глава. И вярвам, че това слово ще говори на сърцата ни, за да може наистина ние, позволявайки на Божия Дух, да може ние да даваме плод. Защото вижте, ако всяко нещо, което ние вършим, не дава плод, то е безсмислено. Безсмислено аз да се трудя за нещо, което няма плод, нещо, което не дава плод. Безсмислено ти да даваш труд и усилия за нещо, което няма да откъснеш плод от това нещо. Ще го чакаш година, 2, 3 и ще кажеш, това нещо го зарязвам. Това нещо ми омръзна да се занимавам с него. Нищо не ражда, нищо не се случва. Затова ние наистина, идвайки в Божия дом, служейки, търсейки Бога толкова време и години, ние би трябвало да си зададем въпроса: позволихме ли Словото на Бога да ни новороди? Позволихме ли Словото на Бога да ни променя и да ни новоражда? Да може ние да мислим като духовни хора. Да може ние да придобием този характер, който е в характера на Исус. Да може ние наистина след служението да живеем живота, който Бог изисква от нас. Затова казва, че Божието Слово в Тит ни прави мъдри за спасение. Ние не може да придобием от друго място тази мъдрост. Не може да придобием от друго място този зародиш, за който ние ще ни промени и ще може да ни освещава живота. Аз лично не бих се похвалил с предишния си начин на живота. Не бих се похвалил с старото си естество, което е било непокаяно, което е било горделиво, себеправено и което е отричало своя Създател. Така че ние виждаме, че Божията благодат е тази, която идва в живота на всеки един човек. Затова в Тит 2 глава 11 стих казва, че Божията благодат се яви спасителна за всички човеци. Божията благодат не лишава никой един човек и не пренебрегва нито един човек, но тя казва, ни учи. Божията благодат ни учи. Тя не е просто един безплатен билет за рая. Тя не е просто нещо, което ние го взимаме и може да си живеем чрез стария си непроменен живот. Но Божията благодат казва, ни учи да се отречем от кое? От нечестието и от светските страсти. Божията благодат е предназначена да те променя. Божията благодат, когато идва върху теб, тя те променя, тя те новоражда. Тя те кара ти да се разделиш с твоето старо естество. И това е за да може ти да живееш на тази земя. На тази земя да може, казва, да живееш разбрано, праведно и благочестиво в сегашния свят. И казва, живейки и с тази надежда, че ние очакваме явяване на нашия Спасител. Дали ние, живейки на тази земя, се стремим да живеем разумно, благочестиво и праведно, и дали нашия поглед и нашето сърце е изпълнено с тази надежда, че чакаме Спасител. Защото Словото казва, внимавайте да не ви казва сърцата ви да натегнат. Да натегнат от преяждане, от пиянство, от житейски грижи
Това да натегне сърцето ти означава, че в него има повече място за тези неща, отколкото за Бога. Това означава, че ти си дал повече място на тези неща, отколкото за Бога. Затова аз разбрах, че духовен човек е не този, който може да говори за Бога или да го чуем, че говори, да изповядва Слово, но този, който живее духовно и който дава плод. Този, който дава плод в Царството Небесно. Затова в Матея 7 глава, от 24 стих, ще четем едно познато слово. Там Словото много ясно ни казва, че ние днес сме едни строители. И ние може да бъдем разумни строители, но може да бъдем, там казва неразумни, но аз бих казал и глупави. Дали ние сме разумни или глупави строители днес? И ние виждаме, че днес хората са заети да строят всичко друго, отколкото своя духовен дом, отколкото своя духовен живот. Аз вярвам, че всеки изпитва сърцето си чрез Словото на Бога и ние не понякога винаги се намираме в Словото на Бога. Но позволяваме ли това Слово да ни окастря? Позволяваме ли това Слово да ни очиства? Защото той казва, вие сте като едни пръчки, които дават малко плод, и Отец, като вижда, че давате малко плод, казва, очиства ви, за да давате повече плод. Но в това очистване не всичко е, не всичко ни харесва. Понякога доста ни е трудно да пренебрегнем нашата гордост, нашата себеправеност. Много ни е трудно да простим. Много ни е трудно да се покаем, да се отречем от неща, много любими наши пороци, грехове. И ние сме вързани. Затова много пъти ти може, или аз мога да бъда редовен в служението, но да не бъда редовен в взаимоотношенията с Исус Христос. Затова в 24 стих Исус казва: и тъй всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява. Ние виждаме, че първият момент чуваме тези думи. Но ние не спираме до тях. Бог казва, не спирайте до това да чуете тези думи. Не е достатъчно вие да сте слушатели и просто да чуете Словото на Бога. Но казва, и ги изпълнява. Ще се оприличи, казва, на разумен човек. Разумен човек, казва, е този, който строи върху канара. Нещо, което ще ти даде една основа, която няма да позволи твоя живот да рухне. Затова в 1 Коринтияни, 3 глава, 11 стих казва, че никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Много пъти лично аз съм се питвал да града някаква друга основа, но без Исус всичко е пропадало. Имали сме си собствени планове, собствени идеи, собствени намерения да забогатяваме, да успяваме, да оправим взаимоотношенията си, но това е нещо като да пометеш боклука под килима. Но той си седи. Ако не дойде Исус Христос, за да положи основа върху твоя живот, няма как да има градеж. Било в църквата, било в семейството, било във всякакви други взаимоотношения. Ако ние се опитаме без Христос да движим някаква част от нашия живот, ако си кажем, сега искам да успея в сферата на финансите, но във всичкото това ти оставяш Христос. Ти губиш основата. Основата изстоиш върху нещо, което ще пропадне. Защо? Защото казва, сребролюбието е корен на всяка злина. Казва всяка злина.
Не е корен просто на нещо, което определени неща, но казва на всяка злина. Оттам идват много неща, които провалят човека, променят човека. Така че, ако ние не положим Словото на Бога за наша основа, всичко друго пропада. Може да не е веднага. Може в началото да видиш, че успяваш и да си казваш, да, Божията воля, ето, Божия план е това, аз имам много пари, ето спечелих, или дори да не са финанси, нещо друго. Но просто това е нещо, което Сатана го дава както рибарите го дават за рибите като една примамка. И той винаги ще го представи като нещо лъскаво, нещо добро, да, за семейството е. Ти трябва да бъдеш, да го направиш това. Но ние трябва да погледнем основата, която е под всичкото това нещо. И затова днес виждаме много разбити семейства. Виждаме много разрушени семейства, взаимоотношения. Много пъти виждаме семейства, седнали в църквата, заедно, но между тях има искри, има наранявания, има обиди, има неизправности, но иначе стоим така смирено, но вътрешно ние сме като едни, как да кажа, разядени неща, които нещо, което работи в нас, което не е добро. Затова, когато ти поставиш Исус Христос за основа в твоя живот, Словото казва, ти си разумен строител. Ти си разумен строител в твоя живот, защото знае, че градиш на канара. Затова той в този абзац дава пример за две къщи. И върху едната къща, и върху другата идват едни и същи бедствия. Но разликата е тази, че едната казва, не се поклаща. Но другата казва, че падането и беше голямо. Затова казва, моя народ, казва, умира поради липса на знание. Ние трябва да познаваме Божието Слово и Божиите мисли за нас, Божиите пътища, Божиите намерения за нас и за нашия живот. И вижте, върху тази къща, върху която се строи на канара, Словото казва, заваля дъжд. Единствено число. Идва нещо дребно в живота ти. Заваля дъжд, окей, няма проблем. Нещо се е случило сега. Един древен проблем. Няма проблем, ще го оправим сега. Имаме силата, имаме пари. Ще дадем, ще направим нещо, ще се оправи това нещо. Но изведнъж идва и друго нещо и казва, придойдоха реките. Идват много други неща, които ти просто се чуди за какво става така в живота ти. Защо се случват тези неща? И докато много пъти ние не можем да оправим тези бъркоти, казва, духнаха и ветровете. И изведнъж в нашия живот всичко е една суматоха, всичко е разбито, не знаем как да се оправим, не знаем на кой път да поемем, плачем пред Бога, мислим, че Той ще ни съжали, защото много плачем. Той няма да се впечатли от това, че плаче. Много хора днес плачат. Но това не предизвиква Божията намеса и Божията ръка да дойде върху нас и Божията благодат. Затова виждаме, че тази къща, този живот, който е построен върху Словото на Бога, казва, не падна. Когато дойдоха всички тези проблеми върху този дом, върху този човек или върху това семейство. И казва, че те се устремиха. Има един, който винаги цели да се устремят тези неща към твоя живот. Дори хората отвънка, невярващите, и те имат същите проблеми. И ние имаме същите проблеми. Бог не ни обещал, че няма да имаме проблеми. Но казва, че от всичко това Той ще ни избави.
дори да минем през тази долина, ние имаме надежда, ние имаме един, който ще ни оттърве, казва, от пламтящата пещ и от ръката на царя, както казаха Седрах, Месах и Абденаго. Но хората отвънка, които са без надежда, които нямат Исус, които нямат основа под краката си, на какво се позовават? На парите си, на колите си, уповават се на имотите си, може би, или може би някой казват, имам пари да купа цялото село. Други казват, с тия две ръце, вика, всичко съм направил. Но на един в Словото Бог казва, глупецо, ако тази нощ дойде и изискам живота ти, всичко това на кого ще го оставиш? Така че ние трябва да мислим разумно и да строим разумно. Всичко, което се строи без Бога, аз вярвам, че това е един строеж, който няма под краката ни основа. Бог може да даде всички тези добродетели, тези благословения в живота ни, но важно е във всичкото това ние да държим ръката на Господа. Важно ние да имаме под краката си основа, която е Исус Христос. Защото Исус Христос е този, който държи къщата. Основата е тази, която държи къщата. Но казват всички тези, които слушат тези мои думи и не ги изпълняват. Казва, ще се оприличат на неразумни човеци. Аз вярвам, че нито един строител няма да гради на пясъка. В естествения свят говори. Никой няма да отиде там и на пясъка и да започне да гради 10 етажен апартамент, примерно, там блок, и да каже, това нещо ще устои. Но духовно ние изглеждаме така. Почваме и строим на пясък. Нямаме основа. Бързаме да направим неща, бързаме да се обогатяваме, бързаме да придобием неща или да извършим неща. И едно, което разбрах за плътта е, че тя го иска веднага и на момента и не търпи отлагане. Но Божия дух е този, който ни овладява. Божия дух е този, който ни казва, бързай да слушаш и бавно да говориш. Да претегляме нещата чрез Божието Слово, чрез Божия дух. И виждаме, че когато животът ни не е построен върху основата Исус Христос, когато ние идваме, слушаме Словото и не го живеем, не го изпълняваме, тогава ние се оприличаваме, казва в Яков, нека да го прочетем, в първа глава, мисля, че беше, Яков първа глава, и казва, бъдете обаче изпълнители на Словото, а не само слушатели. Да лъжете себе си, защото ако някой бъде слушател, казва, на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото, оглежда се, отива си и завчас забравя какъв е бил. Но казва, който вникне в съвършения закон, закона на свободата и постоянства, той, като не е забравлив слушател, но деятелен, казва изпълнител, ще бъде блажен в дейността си. Амин. Така че ние виждаме, че когато ние излизаме от Божия дом и не живеем в Словото на Бога, е все едно, че сме се погледнали в огледалото и за миг забравяме как изглеждаме. Ние забравяме, не сме посадили Словото в сърцето си. Много е важно Словото на Бога да бъде посадено или вселено в сърцето ни, казва Словото. Ако Словото е в сърцето ти, то ще говори чрез сърцето. То ще те напъсва чрез сърцето ти. Затова Словото казва, че човек със сърце какво прави? Вярва. Не вярва с ума си, с очите си, с всички други сетива, но със сърце вярва. Със сърце и с уста, казва, прави
изповед. Ти не може да задържиш своята вяра. Не може да тихичко да си вярваш, някак си религиозно да си вярваш и твоята вяра никак си да не се личи, но ти трябва да изповядаш в духовния свят. Ти трябва да изповядаш, че Господ Исус Христос е Той Господ и Спасител. Ти трябва да заявиш това, защото има един духовен свят, където това нещо се декларира. Ето, виждате ли, моя син Иван днес, той изповяда, той декларира Исус Христос, че го приема за свой Господ и Спасител. Както в материалния свят, естествения, когато двама души са, сключват брак, има начин, по който ние всичко това го потвърждаваме чрез документи, чрез изявление, така и в духовния свят. Така и чрез духовния свят, макар да не го виждаме, това нещо се реализира. Затова казва Словото, че оръжията, с които воюваме, не са плътски, не се виждат, но са силни, казва, да събарят помисли, намерения, всичко това, което дявола се опитва да изгражда и да разруши в живота ни. Затова ние виждаме, че е много важно Словото на Бога ние да го изпълняваме, Словото на Бога ние да го живеем, да го направим стандарт за нашия живот. Така че много пъти ние сме превърнали взаимоотношенията ни с Исус. Какво правиш? Отивам на църква. Отивам на църква. Но ти трябва да отиваш при Бога. Ти трябва да отидеш на поклонение. Ти трябва да отидеш и да не бъдеш по време на хваление, по време на Словото, на служението. Ти трябва да покажеш на Господа, че ти си там. Че ти си в позиция на очакване, на приемане. Не може твоето сърце да е заключено, да не е отворено, да не е в очакване и да приемеш. Тези, които си отварят сърца, тези, които с очакване, с вяра, ще бъдат докоснати, ще приемат, ще освободи Словото неща в тях. Затова ние трябва да позволим кое е Словото. Словото да ни променя. Затова, ако не позволим това Словото да ни променя, ние сме и ни слушатели. И ни слушатели имаше едно време, в началото, хода на църква, обаче усещам, че нещо не е наред. Нещо не е точно както трябва. Превръщам се в един посетител. Не живея Словото, не пречупвам неща от характера си, не прощавам, горделив съм, аз съм прав винаги. Святия Дух винаги ми говори за другите хора, не и за мен. И тогава разбираш, че ти не си както трябва. Разбираш, че гредата е в теб. И трябва да спреш да гледаш в съчицата на братското око и да извадиш, или по-скоро да позволиш Святия Дух да извади твоята греда, защото сам не можеш. Без помощта на Святия Дух ти не можеш да се променяш. Без Словото на Бога ние не можем да се новородим. Роденото от Бога, то е ново, то е по образа на Бога, по характера на Бога. Затова казва, старият човек, той какво тлее, казва, по измамливи страсти. Той винаги си готов да бъде завлечен и да се изкушава от собствените си страсти. Винаги е готов, плътта, старото естество да се надигне, ако му дадеш храна, ако му дадеш нещо, което да го разпалиш. Но казва, вие умъртвявайте телесните действия чрез Духа на Бога. За това, че този, който е в нас, е по-силен и може да съдейства. Може да съдейства, за да бъдем в тази свобода. И това, което също така Бог ми откри, че изповядвайки Господ Исус Христос за Спасител, много пъти ние го приемаме само за Спасител, не за Господ. Не за един, който идва да възстанови и да даде един нов стандарт в живота ми,
Ние искаме да живеем един непроменен живот, но да бъдем спасени. Ние искаме старо естество с вечни привилегии и вечни живот. Това няма как да стане. Защото преди ние сме имали един друг Господар, който ни е държал в страх и в робство. Страх за утрешния ден, за семейството, за парите ни, за децата ни, за всичко. Как ще изкараме, как ще живеем. Но Бог идва и дава един друг стандарт. И казва, не се безпокойте за това. Първо търсете Небесното царство и Неговата правда. И това Бог ви покаже, че един божествен ред, това са божествени принципи. Ако ние постъпваме така, Словото на Бога ще работи за нас. Ако ние не постъпваме така, ние си живеем според нашите правила, според нашите стандарти. Ние искаме да живеем по нашите правила, а не по Божиите правила. Затова всеки, който казва, чуе тези думи и ги изпълнява, ще бъде разумен човек, ще бъде разумен строител. Никой не иска да гради един цял живот и накрая да се разруши неговия живот. Никой не иска да посещава Божия дом и в един момент Божията благодат да се отлъчи от неговия живот. Но ние трябва да направим разлика между това, които са дела вследствие на нашата вяра и това собствени дела да заслужим нашата спасение. Никой не може да се оправдае чрез дела. Но не може ние като християни да нямаме дела на вяра. Не може толкова време като християни нашия живот да не бъде променен. Не може ние да си стоим в старото естество и в старите мисли на промененият ум. Затова в Римляни какво казва? Римляни 12.2. Казва и не се съобразявайте с този век или с този свят, но се преобразявайте чрез как обновяване на ума. Словото е това, което ще обнови умът ни. Словото е това, което ще ни даде друг стандарт и друго мислене. Когато Словото не те е наводило, не те е променило, за теб важи правилото, този, който ми е на масата, той ми е приятел, него обичам, него, нали? Но когато идва Божия стандарт, той разрушава всичко това. Разрушава всички тези човешки неща. И полага един нов стандарт на живот. Затова ние трябва да приемем, освен за Спасител и за Господ, Той идва и променя целият ни живот и цялото ни мислене. И ние разбираме наистина, че имаме нужда от милостта и от благодата на Бога. Имаме нужда да се смирим и да не се мислим за повече от другия, но да се смирим пред мощната ръка, казва, на Бога, за да може Той да ни издигне своевременно. Затова днес аз казвам, ние сме едни строители. И не знам кой как строи, и вие не знаете аз как строя, но Словото на Бога днес казва, бъди разумен строител. Бъди разумен строител, защото ще дойде време, в което просто няма да има време да строим. Просто ще бъде прекратено това време, в което ние ще може да строим, ще може да полагаме за основа Христос в живота си. Ще може ние наистина да обновяваме ума си и да мислим и да живеем Божието Слово. Затова Словото казва, че наистина до нас идва Слово, което да ни променя. Ние много пъти опитваме децата да си променяме, но по-човешки не става. По-човешки Словото е това, което ще ги променя. Божият Дух е този, който ще ги променя. Лично мен никой не ме е променил. Баща ми казваше много неща, аз напротив. Повече се разярява, повече се огорчава, но когато дойде Божия Дух, Той те новоражда.
Той те привежда в една позиция, която ти разбираш, че си зависим. Ти си зависим от Бога. Затова казва, отделени от мен, вие не може нищо да сторите. Затова днес аз се старая лично да не изгубя връзката с Исус Христос. Старая се да изграждам живота си. Старая се да приемам стандарта на Исус Христос. И ако казва дечица, съгрешите, казва, имаме ходатай на небето. Не стой в това нещо. Бързай да се поправиш, бързай да отидеш на място, където е сигурно, да влезеш в Словото на Бога. Така че ние всички сме имали ситуации, в които Божия Дух ни изобличава, дори говори чрез невярващи хора ни изобличава. Имаше една жена, която тя беше виновна, но аз просто, плътта тя бърза да говори и аз почвам да се разправям. И жената какво ми каза? Колко минути говорим, аз нито един път не ти казах нищо, ти не спря да ми говориш. Обиди. И аз замръзнах. Замръзна Божия Дух, така ме изобличи чрез един невярващ човек. И ако ние не живеем и изпълняваме това слово, как може да дойде живот в нас? Как може да дойде светлина в нас? Ако ние не можем да владеем ситуацията, ако не изчакаме Божия Дух първо да ни говори, казва, плътта иска противното на Духа. И обратно казва. И обратно ние трябва да сме в тази позиция, в която разпъваме плътта. Тя няма да спира да иска своето. Няма да спира да иска своите неща и няма да се наситим никога, ако ние не я омъртвим чрез Божието Слово, чрез Божия Дух. Ако ние ни затворим устата чрез Божието Слово. Затова днес ние трябва да бъдем духовни хора, живеейки чрез Словото на Бога, живеейки по стандарта на Бога. Затова днес аз много пъти, когато трябва да бъда на места, където Божия Дух няма да бъде, как да кажа, радостен, че се намирам там, просто отказвам на такива хора, близки хора, други хора и те се сърдят. Сърдят, защото аз не съм на това място. Но Духът, който е в мен, той не може да се наслаждава в това присъствие. Не може да стои в това нещо, когато ти си новороден и когато Божия Дух живее в теб. Но когато плътта те води, ти ще бързаш да ходиш там, ти ще изгаряш от желание да отидеш там. Затова казва в Псалом 1, който се наслаждава в закона на Бога. Днес може да искаме да се насладим във всичко друго, но блажен е този, който се наслаждава в закона на Господа. Блажен е този, който плаче за Господа, който когато влезе в Божия дом и усети Божието присъствие, просто му си иска да бъде някъде другаде на по-високо място. Затова блажен е този, който се наслаждава в духовните неща, в закона на Господа, в Божието присъствие, в Божия дом, в общение на брати и сестри. Това е всичко дело на Божия Дух, защото Той те е новородил и Той живее в теб. И Той не търси друго присъствие. И Той търси храна, Той иска среда, която Той да може да живее, наистина да бъде храна в твоето тяло. Затова ние, знайки, че Божия Дух е този, който ни изгражда, този, който ни освещава и ни води и сме запечатани в Него за деня на изкуплението, ние трябва просто, когато вършим разни неща, да кажем дали Святия Дух е удовлетворен от това нещо, което говоря, което върша, което ръцете ми, краката вършат. Защото казва, и не наскърбявайте Божия Святи Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението.
Той е нашия залог. Той е нашето капаро за това, че за нас е платена цена. Той е тази част, която казва Исус, тези деца са мои. Аз съм платил цена за тях. Затова ние трябва наистина да не наскърбяваме Божия Святи Дух. Трябва наистина да живеем един променен живот. И аз когато разбрах, че Божието царство не е просто думи, не се изразява в думи, а на дело, това ти да живееш Божието Слово, тогава аз започнах да променям живота си, да позволявам Святия Дух да променя неща. Имаше едни хора, за които извършихме много неща преди няколко години. Помогнахме им много за работа, за други неща, с голяма любов. И в един момент те постъпиха с нас много зле, много неправилно. И ние какво позволихме? Плата да говорим. Наскърбихме се, огорчихме се и разни такива неща. И Святия Дух е този, който дойде и започна кой не тях, нас да изобличава. Святия Дух винаги ще дойде теб да поправлява, на теб да ти говори. Няма да ти говори за другия, за теб ще ти говори. Той иска теб да изгражда. Не може слепец да води слепеца. Така че, ако искаме ние да помогнем на някой друг, трябва да позволим Святия Дух нас да изгради, нас да променя. Ние да живеем Словото на Бога. Ние да бъдем разумни строители и да основем живота си върху канара. Така че, нека просто да имаме един живот, който наистина да позволяваме това Слово да вниква в сърцето ни. Когато той е в сърцето ти, там са изворите, там е твоето съкровище. Ти го полагаш на правилното място. Затова каза Давид, сърце чисто сътвори в мен. Сърце чисто, което да има твоето слово, твоя стандарт на живота. Той като цар, който може да има много неща, той казва, едно нещо съм поискал от Господа. И това ще търся да бъда завинаги в дома Господен. Той не казва, аз като цар имам сила, имам неща, имам много възможности, но казва, Господ е светлина моя, Господ е сила на живота ми. Казва, от кого ще се боя. Имаше един момент, в който вършихме неща и нищо не се случва. Работихме, виждахме как нещата, които работим, не се случват. Виждаме, че растенията са зле, няма плод и в един момент плътта казва, нищо няма да стане. По-добре зарязвай това нещо. Но в един момент дойде Слово до мен и аз започнах, взех Библията, даже това место беше близо до главния път и хората минават и аз с Библията минавам и започвам да се моля върху растенията, започвам да се моля на полето там и започнах, ядосах се на тяло, започнах да изповядвам Слово и минаха точно няколко дни, може би по-малко от седмица. И когато отидохме, ситуацията беше съвсем различна. И затова каза Словото, има сила в устата на човека. Има сила в устата на човека и дявола това го знае и той много умело използва. Винаги иска да говорим думи на провал, думи на неуспех, думи на болести. Има много хора, те не са отишли на лекар, бъбреците ма болят, сигурно имам тук това, имам тук онова и вече диагнозите няма нужда да отиват и на лекар. Трябва само да се вземат лекарства. Но вижте, има сила в устата на човека. Преди няколко лета беше започнало едно топче така по тялото ми да нараства и заплашително започна да нараства. И дявола започна, ето ти пръскаш препарати,
ти имаш тумор, сигурно е рак, не знам какво, не знам защо, и започва да говори. И в мен дойде, слава Богу, че идва слово в мен, и аз започнах да изговарям точно обратно. Започнах да смъмрям, започнах да изповядвам живот, здраве, и точно мисля, че за 3 дни нямаше нито просто следа от това топче, от това образование. Амин. Така че има сила в устата на човека, когато ние говорим Слово. Святия Дух ще работи, когато намери Слово в нас. Когато Бог създаде небето, земята, какво казва? Божия Дух се носеше над водата. И докато нямаше Слово от Бога, той просто се носеше. Но когато Бог изговори Слово, Святия Дух започна да извършва и да сътворява. Така че в нас, ако няма Слово, Святия Дух няма как да работи. Той чака Слово от нас. Чака Слово да изповядваме и да говорим Слово, и Той започва да работи. Няма как ние да говорим думи на неуспех, човешки неща и разни други неща, да чакаме Святия Дух да проработи в живота ни. Затова е много важно. Но ние просто го знаем, но не го вършим. Затова казва Словото: всеки, който чуе тези думи и ги изпълнява. Винаги има изпълнение. Винаги има дела в резултат на нещо, за да има плод. Никога не казваме: аз отивам на работа и продължаваме да спим в леглото. Ти трябва да станеш и да отидеш и да работиш. Ако само на думи казваш: идвам на работа, майче няма да направиш нищо. Така че в духовния свят е така. Но просто защото не виждаме, не сме позволили духовните ни сетива да ни водят и Божия Дух да ни изгражда, ние не се колебаем, ние се съмняваме. Затова, когато има съмнение, Словото казва да не мисли, че някой ще получи нещо. Да не мисли, че някой ще получи нещо. Затова ние днес е нужно да изграждаме нашата вяра. Идват трудни времена, изграждаме нашата вяра. Изграждаме нашата вяра. Как? Чрез Словото, чрез храна за вяра, чрез молитва, чрез връзка с Бога, с Святия Дух, за да може да противостоим, да може да позволим Словото да наделява, да може да чуваме Словото, не този глас, който идва отвън. Да може всеки ден ние да вземем Божието съоръжие. Защото казва, да може да противостоите в зъл ден. Има зъл ден, в който Сатана иска да ни изкуши. Иска да ни съкруши в този зъл ден. Но чрез Божието съоръжие казва да може да противостоите. Така че днес, ако това слово не стане основа за нас, ние, които следваме Исус Христос, то си остава една информация. Една информация, която не се превръща в живо и деятелно слово. И това слово живява, когато ние му даваме вяра. То започва да става живо, деятелно, и затова Исус казва: вярата ти изцели. Бог се впечатлява, когато вижда вяра. Когато вижда в сърцето на човека вяра. Едно свидетелство последно ще дам. В рода ни имаше наследствено проклятие на астма. Баба ми, дядо ми, всички там поколения наред. И нашия син, и той имаше астма на 2 или на 3 години. Това проклятие го постигне, той беше астматик. И в един момент, малко преди това, бях млад в вярата и гледах изцеленията малко така, как става, как не става. И започнах да се моля: Господи, дай ми вяра за изцеление. Дай ми вяра за изцеление. И Бог какво направи? Започна първо да ми изгражда с децата ми. Дойде момент, те му изписваха помпички, лекарства, корстико, стеориди, някакви такива неща,
които започва да става зависим, да привиква към тях. И аз започнах да ги хвърлям всички тези лекарства. Направих действие на вяра. Заправих действие на вяра и мисля, че след няколко месеца или колко беше, не се лъжа, Бог освободи от тази астма. В момента нито е на помпички, нито е на някакви лекарства, но Бог го освободи съвършено. Нашата дъщеря също имаше един проблем с очите. Те й течаха постоянно, трябваше някакви каналчета да се пробият оперативно. И тръгнахме един ден до Пловдив да й записваме час. И повярвайте, точно спряхме пред болницата. И дори моята съпруга вече един крак отвънка. И защото, нали, като говорим за вяра, има спасителна вяра, има плод вяра, има и дарба вяра. Явно в този момент съм имал тази дарба да вярвам, защото тя се дава точно за определени моменти. И в този момент явно съм имал тази вяра и казах, няма да слизаме, прибираме се и почваме да се молим. И също така след няколко дена очите напълно спряха да течат, оправи се детето и така Бог ме научи и започна да изгражда вяра в мен. Така че той казва, ако някой от вас поиска, ако поискате хляб, няма да ви даде Господ камък. Ако поискате риба, няма да ви даде змия. Така че когато ние искаме тези духовни неща, когато ние имаме копнеж за тези неща, той ще види този копнеж и ще ни благослови с това наше духовно желание. Амин. Така че наистина нека Божието Слово да направи път. Нека Божието Слово да направи път за това нашата вяра да бъде деятелна, Словото, което чуваме наистина и да го живеем. Защото тогава ще бъдем този дом, този изграден човек, който когато дойдат бедствията, когато дойдат този ден, който Бог казва, ние няма да се поплатим. Дори има хора, които казват, каква полза, че толкова години ходя на църква, този е злосторник, онзи е грабител, краде, мами, процъфтява, виж какво има, а ние вярваме в Бога, нищо не се случва в живота. Но Бог казва, искате ли да знаете, че ще дойде ден, който казва, аз определям, и ще видите, че има разлика между праведния и нечестивия. Защото праведния, т.е. нечестивия, няма да стои в събранието на праведния. Така че наистина, целта на Бог, Той да бъде наша канара. Целта на Бог е Той да бъде наше прибежище. Той да бъде яката ни кула. И не просто Той да, да го търси просто за неща, които Той да ни благослави и да снабдява в живота ни. Но при всичко, което се случва, да кажем, ти оставаш мой Бог. Дори да ме благословиш, дори да не ми дадеш това, дори да ме изцелиш и дори да не местиш, ти оставаш мой Бог. Ти си мой Бог, аз вярвам в Тебе, дори да ме избавиш и дали да ме избавиш, това е Твоята воля, но аз знам, че Ти си мой Бог, че Ти си святия, истинния, живия Бог. Амин. Така че нека да достигнем това добро, което да имаме тази увереност в сърцето. Амин. Добре, искате ли да се изправим, да направим една изповед, с която да декларираме халелуя, нашата вяра и нашите решения в Исуса Христа. Добре, нека да кажем, Господи Исусе, Господи Исусе, аз вярвам, че Ти си Божия Син. аз вярвам, че Ти си Божия Син. И единствения път към Господа. Единствения път към Господа. Отказвам се, Господи, Отказвам се, от Господи, моята религиозна себеправедност. от моята религиозна себеправедност.
И те моля да ми простиш, И те моля да ми простиш, както и аз прощавам на всеки човек. както и аз прощавам на всеки човек. Покайвам се, Господи, Покайвам се, Господи, за всичките си грехове, за всичките си грехове, тайни и тайни, явни, знайни и незнайни. знайни и незнайни. Обръщам им гръб, Господи, Обръщам им гръб, Господи, и се обръщам към Тебе и се обръщам за към Тебе милост за милост и прошка. Прощавам, Господи, особено на тези, които са ме наранили, Особено на тези, които са ме наранили, които са породили огорчение в душата ми, Господи. които са получили обучение в душата ми, Господи. Научи ме да прощавам, Господи. Научи ме да прощавам. Научи ме да обичам, Господи, Научи ме да обичам, Господи. защото Ти толкова възлюби света, Защото Ти толкова възлюби света, че даде единородния Син, че да даде, за да не погине нито един, за да не погине но нито да има един вечен живот. и да има вечен живот. Господи, дай ми от този живот, Господи, дай ми от този живот, от тази жива вода, Господи. тази жива вода, Господи. Всеки, който пие от тази вода, Всеки, който пие от тази няма вода, да ожеднее до века, няма да ожеднее до века, но ще направи извор на вечен живот. но ще направи избор на вечен живот. В името на Исус. В името на Исус. Аз разчупвам и разрушавам всяко проклятие в живота. Аз разчупвам и разрушавам всяко проклятие в живота си. Всякакви наследствени проклятия, Всякакви наследствени проклятия, себе нанесени, себе нанесени, думи от други хора, думи от други хора, разчупвам и разрушавам, разчупвам и разрушавам проклятия от неестествена смърт, проклятия от неестествена смърт. разчупвам и разрушавам Разчупвам и разрушавам небиблейски лекарски диагнози, небиблейски лекарски диагнози. разчупвам всеки Разчупвам всеки непорочен цикъл на Сатана в живота ми непорочен цикъл на Сатана в живота ми. и приемам освобождение от Духа Ти, Господи. Освободени духът Ти, Господи. Господи Исусе, благодаря Ти, че на кръста Господи Исусе, благодаря Ти, че на Ти стана кръста проклятие, Ти стана проклятие, за да имам благословение за да имам и да благословение имам вечен живот. и да имам вечен живот. С моята свободна воля аз избрах Исус Христос С моята свободна воля аз избрах Исус за Христос мой Господ и Спасител. за мой Господ и Спасител. Господи, помогни ми Господи, помогни ми да те поставя за мой Господ, да те поставя за мой Господ, да дадеш божествен стандарт в моя живот, да Господи. дадеш божествен стандарт в моя живот. Нека дух на покорство да дойде върху мен Нека дух на покорство да дойде в и мен. всеки бунт И всеки път и непокорство и на покорство да напусне живота да напусне живота. в името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Дяволе, Дяволе, мразя те, мразя те, теб и твоите дела. Теб и Твоите дела. Напусни живота ми. Напусни Аз живота се ми. отричам от тебе Аз се отричам и от от Тебе твоите дела. и от Твоите Аз съм дела. Божие дете. Аз съм Божия Исус дете. Христос е първосвещеника на моята изповед. Исус Христос е правосвещеникът на моите И като дете на вярата, като дете на вяра. аз имам всички Божии благословения. Аз имам всички Аз съм глава, благословения. Аз съм а не глава, опашка. няма да опашка. Боже, благодаря Ти. Боже, благодаря Ти. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Алелуя. Небесни Отче, ние Ти благодарим, Татко, за Твоето Слово. Благодарим Ти, Боже, че Ти ни говори на сърцата, Господи. Нека да приемем това Слово, Господи. Нека да го живеем, Татко. Нека наистина да позволим то да ни управлява, Господи. Духът Ти, Господи, да ни новоражда, Господи. Позволи ни, Господи, помогни ни, Господи, да бъдем посадени в Твоето Слово, Татко. Помогни ни, Господи, да се преборим срещу всички наши пороци, навици, Господи, всички грехове, Господи. Святи души, ние Те молим да дойдеш мощно върху нас, върху живота Ти, Господи, върху Твоята църква, Господи.
Подготви ни, святи Душе, с Твоето идване, Господи. Подготви ни като църква Христова, Господи. Ой, да не се съобразяваме с този век, Господи, но да обновяваме ума си, Господи, да мислим чрез Твоето Слово, Господи, да се доверим на Твоето Слово, Господи. Да позволим Твоето Слово да ни утешава и да ни направлява, Господи. Дори в моменти на буря, на смут, ние да позволим Твоето Слово да говори, Господи. И да кажем, че имаме Господ, който може да ни отърве. И имаме Господ, който може да ни избави, да ни освободи и да застанем и да говорим на тази планина в името на Исус, да се отмахне от живота ни, да напусне живота ни. И всяко нещо, което не от Бога, да напусне сърцата ни и мислите ни в Исус Христос. Боже, ние Ти благодарим, Тато. Благодарим Ти, че Ти ни даде такова голямо семейство, Господи, толкова много братя и сестри, Господи, че Ти ни научаваш, Господи, как да бъдем едно семейство, как, Боже, да си служим един на друг, как да се любим един друг. Нека Твоето Слово да променя всички неща, всички сетива в живота ни, да промени умът ни, Господи, да възлюбим ближния, да се молим за враговете ни, Господи, защото Ти даваш един по-висок стандарт, Господи, и Ти казваш, че всеки, който пожелая в сърцето си чужда жена, той е съгрешил. Затова, Боже, помогни на за това сърцето ни да бъде чисто, сърцето ни да стои право пред Тебе, Господи. О, да изчисти всички боклуци, Святия Ти Дух, всичката мръсотия, цялата плява, Господи, всичко това, което идва от Тебе, Господи, да напусне живота ни. Святи Дух, нека Твоят огън не изгаря, Твоят огън не изгаря всичката тази плява, всичката тази мръсотия, Господи, и да приемем вечния живот, Господи, който е в Христос Исус, да приемем Словото на Бога, което трае до века, защото земята ще премине, небето ще премине, но Словото на Бога няма да премине, защото то трае до века и надеждата, която имаме, тя е жива. И Бог ни подари всичко потребно за живота и за благочестието. Боже, благодарим Ти, Тато. И аз те моля всяко време да се отмахне от нас, от плещите ни, всеки хомот, Господи, в живота ни да бъде струшен. Всяка болест, Господи, да напусне живота ни. Всяко наследствено проклятие да напусне живота ни. Но породи ни, Господи, че научи ни, Господи, да се обичаме и да си прощаваме, Господи, защото любовта не отпада, Господи. Каквото и да е друго, то ще отпадне, пророчества, дарби, но любовта тя не отпада, Господи. Научи ни на тази любов, която не завижда, която не търси своето, която прощава, която дълго търпи, Господи. Научи ни, Господи, на Твоя стандарт, Господи. Научи ни да прощаваме. И колкото пъти трябва, Господи, ние да прощаваме, Господи. Защото в това е силата, Боже. Да обичаш и да прощаваме, Господи. Защото Ти не дойде с някакво мощно оръжие, не дойде с ярост, но дойде с Твоята съвършена любов, Боже. Дойде с Твоята милост, Господи, за да изкупиш човеци, Господи. За да изкупиш човеците на ръка. И аз те моля, Господи, нека да разбираме това нещо. Нека сърцата ни да разбират това нещо, Господи. Ти имаш добър план, добър Бог. Ти си имаш божествен стандарт за нас, Тато. Изцелявай, Господи, от всичките наши наследствени обременявания, Господи, от старият ни начин на живот, Господи. Благодаря Ти за младото поколение, Господи. Виждам тези млади хора, Господи. О, давай им глад за Тебе, Господи, да Те обичат, Господи, повече от всичко там. Да Те поставят на първо място в живота, Господи. Защото в Тебе, Господи, наистина всичко е вечно, Господи. В Тебе, Господи, ние намираме спасение, в Тебе намираме утеха, Господи. Ти казваш, че майка може да остави сучището си дете. Никога няма да го остави. Никога
Благославям всеки, Господи. И аз те моля, умножавай този дом. Нека Твоята благодат, Твоят мир да почива. Нека наистина ръката на Бога да бъде върху тях. Нека наистина, Боже, всички, що вършат, да му успяват, Боже, от Твоята мощна ръка. И аз Ти благодарен, Господи, за ревността, която имат, Господи, за житението, което им даваш, Господи. Нека да бъдат силни и смели, Господи. И от нищо, Господи, да не се боят, защото Ти си сила на живота им, Господи. От кого ще се боят, Татко? Благодарим и Ти, Татко. Облечи ги с сила, с помазание, Господи. О, нека наистина, Господи, да бъдат светлина, Господи, да бъдат духовни родители, Господи, да бъдат добри бащи и да дават храна на времето, Господи. Отдаваме Ти славата, отдаваме Ти славата. Алелуя, алелуя, Татко. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти. Ти си този, който идваш и посещаваш, Господи, дори на сън и ни говориш. Ти си този, който прави пътищата ни да бъдат изравнени. Всички криви места, Боже, Ти ги изравняваш, Ти ги изправяш, Господи. Идваш да възстановиш отдавна запустелите места, Господи. И Ти искаш да ни използваш, да ни потърпяваш, Господи, дори най-малките, Господи. Нека да знаем и да разбираме, че имаме сила в Тебе, Господи, че си ни дал цялата власт на силата на Тебе, Господи. Ой, нека да употребяваме тази сила, Господи, и да отхвърлим всяка лъжа на дявола, да отхвърлим, Господи, всяка мрежа, с която ни опита, Господи. Това аз те моля, нека да дойде освобождение в мислите ни, в сърцата ни, Господи, и нека Твоя мир, Господи, чисто ум, чисто никой не може да сваля, да пази сърцата ни в Христос Исус, Господи. Благодарим Ти за това голямо семейство, Господи. Благодарим Ти за любовници, Господи. Благодарим Ти, Боже, Ти даваш благодат, Господи, за служение, за това да си дига Твоето име, Господи, че си видял сърцата на моите брати и сестри, Господи. Казваш, тези са мои, тези сърца са мои и аз ще ги употребявам, и аз ще работя с тях, и аз ще наливам в тях. Благодарим Ти, Татко, благодарим Ти, Боже. Бог Ти казваш, че никой не може да ми грабне от Твоята ръка. Ти казваш, моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам, те ме следват. Благодарим Ти, Боже, че сме Твои овце, Твои синове, Твои дъщери, Господи, и че си ни дава дух на усиновление, Господи. Благодарим Ти, Господи, че същия дух, който възкреси Христос от мъртвите, че същия дух живее в нас. Благодарим Ти, благодарим Ти, Господи. Алелуя. Даваме Ти слава, даваме Ти.